Здравейте, здравейте, добър вечер на всички, аз съм Стоян и в това видео искам да ви разкажа за най-честите 13 грешки при шпаклуване на вътрешни ъгли на гипсокартон. Първото, което искам да ви кажа е, че ако вие гледате това видео, то вие сте специален човек, който иска да се развива и не иска да допуска грешки, старая се да прави нещата примерно и професионално и ви поздравявам за това, че искате постоянно да се развивате, да научавате нови неща и да се подобрявате. Така че, пристъпваме към тези 13 грешки, които успях да синтезирам за вас, за да можете вие да не ги допускате и да може да постигате по-добри резултати. Така, когато имаме вътрешен ъгъл, първо да ви кажа, тези грешки са изцяло от моя опит. Така че, ако прецените, че нещо не ви допада, нямам нищо напротив, то си е за вас. Просто извлечете това, което ви е най-важно. Та първата грешка е липса на предварителна подготовка. Какво ще рече липса на предварителна подготовка? Това ще рече, че много хора не си подготвят предварително лентата, когато ще я слагат на ръка. Как да си подготвим лентата, когато ще я слагаме на ръка? Взимаме си лентата, премерваме си колко ни е вътрешния ъгъл, слагаме си я по вътрешния ъгъл. Късаме си я с необходимата дължина, след това я прегъваме. Тя да ни е предварително готова, когато ще полагаме лента на ръка. Така че това е първата грешка. Много хора нанасят материала и след това започват да си подготвят лентата. Правейки това нещо, се получава пресъхване на материала и лентата след това не залепя и се получават мехури, балони, отлепяния на лентата и всякакви неприятни ситуации. Така че, подготвите си лентата предварително. Режете я, късайте я на необходимия ви размер и я прегъвайте, за да сте сигурни, че ще спестите време, след като материалът е нанесен на стената. Вторият проблем, втората грешка, която хората правят е, че при проблемен монтаж, когато гипсокартона е направен и по някаква причина се е получила голяма фуга в ъгъла, те не запълват тази фуга предварително. Така че проблемният монтаж, той може да е по някакви причини, може просто така да е парчето, може да е било супер неудобно там, където трябва да се сложи и просто да няма как да се направи толкова плътно. Случвало се на всеки, сигурен съм, не е необходимо да се съдим и критикуваме за това нещо, просто нека то да бъде поправено предварително, да бъде подготвено. Това ще рече, че когато имаме голяма фуга в ъгъла, тя първо трябва да бъде напълнена с сух материал, т.е. втвърдяващ се материал, материал, който е в чувалчета, без значение какъв ще бъде той, някакъв на гипсова основа. И след като изсъхне, тогава да пристъпим към слагането на лентите. Ако сложим лентите директно върху голямата фуга, без значение с какъв материал ще работим, дали втвърдяващ се, т.е. сух или готов в кофи, то ще се получи хлътване на лентата вътре в тази фуга, която се е образувала от неправилния монтаж. Затова първо пълниме тези големи фуги, изсъхва шпаковката и след това слагаме нашата лента. Така, третата грешка, която някои хора правят. Тази грешка, искам да кажа, че тя е специално за хората, които нямат опит. А именно използването на втвърдяваща шпаковка, на суха шпаковка. Какво ще рече суха втвърдяваща шпаковка? Това ще рече шпаковките в чувалчета. Използвайки сухи шпаковки, втвърдяващи, които им се прибавя вода, от хората без опит, отново конкретизирам, хората, които не са работили с такъв материал и не знаят точно неговите свойства, те могат да останат неприятно изненадени и нанасяйки материала след това да им пресъхне много бързо. Каква е разликата между сухи шпаковки, втвърдяващи шпаковки в чувалчета и съхнещи шпаковки в кофи? Можете да разберете от видеото ни, което сме направили, разлики между съхнещи и втвърдяващи шпаковки. Там надълго и на широко съм обяснил какви са
разликите между тези материали и кой да предпочетем. Така че ако нямате опит, трябва да слагате вътрешния глини, нямате опит, то ви препоръчвам да използвате съхнещи материали. Това са готовите шпаковки, защото там рискът от проблем е много по-малък. Пристъпваме към четвъртата грешка, която допускат много хора. А тя е именно гъстата шпаковка. Прекалено гъста шпаковка за слагане на лентите. Какво ще рече прекалено гъста шпаковка? Ако работим примерно с готова шпаковка, съхнеща, то тя ни идва в кофата неразредена. Задължително ние трябва да я пребъркаме и когато я пребъркаме, тя отново ще остане една идея по-гъста. Тази шпаковка, която имаме тук, тя не е разредена. Може да бъде разредена с до 5% вода. Ето я как изглежда. Когато е неразредена. Сега в случая това е гъст материал. По-гъст как разбираме? Виждаме как тече, колко е течен. Той, виждате, не е течен. Така че, гъстия материал, какво става? Когато нанесем прекалено гъст материал и нямаме опит, то този материал пресъхва много бързо. И когато пресъхне много бързо, ние след това, слагайки лентата си, не може тя да залепне толкова добре или пък дори да залепне, то може да стане прекалено надигната във ъгъла и след това ъгъла да ни стане прекалено изпъкнал навън. Така че, използвайки гъста шпаковка, ние се затрудняваме много при слагането на лентите във вътрешния ъгъл. Не можем да притиснем хубаво, не можем да изкараме въздуха. След това, пета грешка. Тънко нанасяне на материал. Когато нанасяме материала, ако го нанасяме прекалено тънко, то той ще изсъхне. Затова бъдете сигурни, че ще нанасяте по-дебел слой материал във вътрешния ъгъл, за да си гарантирате, че ще ви залепне лентата по-добре. Ако нанесете по-тънък слой шпаковка в лентата, то след това този тънък слой шпаковка ще ви изсъхне и изсъхвайки отново лентата ви няма да залепи. Така че нанасите дебел, хубав слой от шпаковката и в двете страни на ъгъла. Слагайки дебел слой, вие ще си гарантирате, че лентата няма да ви изсъхне. Ето виждате сега колко дебел слой нанесах и как аз нанасям лентата с шпаклата настрани, а не я нанасям, като правя ето това движение. Защото ако правя така, мога да отнема материала, ако нямам опит. Така че, нанасям си дебел слой материал, след това си взимам лентата, която съм си разкорил предварително, слагам я във ъгъла и след това стигаме до следващата грешка. Шеста грешка, която е недостатъчно силно притискане на лентата. Тоест, ние лентата не я притискаме достатъчно силно и ето сега ще ви покажа. Сега я натискам тук леко. Ето така. Няма да я натискам силно в случая. Но ако не я натисна силно тази лента, това, което ще се получи, е, че мога да остава зад нея въздух. И освен, че мога да остава зад нея въздух, тя ще ми настърча много повече в вътрешния ъгъл от необходимото. Така че, когато слагате лентата, бъдете сигурни, че натискате хубаво. Виждате колко повече материал се изважда, когато се натисне хубаво лентата. Така че, силно натискане, за да сте сигурни, че няма да има въздух отзад и няма да ви надстърча лентата в ъгъла. Тук малко я омачкахме, но това не ни плаши. Виждате колко много материал може да се извади с силно притискане. Ето, излиза всичкия материал и така си гарантираме, че няма да има въздух.
Ако зад лентата оставим въздух, при следващата ръка този въздух ще ни надигне балон и този балон ще е много грозен и много, много неприятен за поправки след това. Така че силно притискане на лентата с шпакулата. Следваща, седма грешка. Ако работим лятото и оставим течение да се получава, аз съм от хората, които не обичат прахоляк и предпочитам да седя на много силно течение, отколкото да стоя в затворена стая и това ми е коствало много проблеми. Това ще рече, че слагайки лентата, оставил съм течение да се проветрява супер много, това течение ми пресъхва допълнително моя материал и лентата не иска да ми залепне. Затова, когато слагате ленти, задължително затваряйте, за да знаете, че ще имате по-дълго отворено време на материала и ще можете да сложите лентата без тя да ви се отлепи. Следваща, седма грешка. Слънцето. Не подценяваме никога слънцето, ако работим в стая с южно изложение и слънцето ни пече на стената. Печейки на стената, въпреки че прозорците са затворени, това, което се получава е, че слънцето нагрява нашата основа и слагайки шпакловката, то се получава това, че е от топлината основата. И смуква влагата от шпакловката, тя пресъхва и лентата не ни залепва достатъчно добре. Така че, приятели, бъдете сигурни, че ако има слънце и то ви пече по стените, където работите, това може да е предпоставка за проблем. Внимавайте и имайте едно на ум. Следващата грешка. До коя стигнахме? До девета грешка. Ако си вземем нова остра шпакла. Взимайки си нова остра шпакла, примерно, ето сега ще ви покажа, шпаклите на Окс идват с доста остри ъгли. Какво ще рече това? Надявам се да може да се види колко остър ъгъла. Ето този конкретно, тъй като този специално съм го запилил. Така че, ако си купувате нова шпакла, ако вие сте новобранец и си купувате нова шпакла, то е много вероятно тази нова шпакла да бъде с остри ъгли. И ако нямате времето вие да работите с нея, за да може от работа тези ъгли да се изпилят, то това, което може да направите е да си вземете една обикновена шкурка, така която се продава на метър, и с тази шкурка да си запилите ъгълчето на шпаклата. Ако сте от хората, които обичат да имате обли ъгли, а шпаклата ви, която сте взели, е с остри ъгли. За слагането на ленти е добре шпаклата ви да има обли ъгли, тъй като ако са много остри ъглите, когато минавате, можете да скъсате лентата. Затова, ако си взимате нова шпакла и тя е с остри ъгли, то запилете ги с шкурка, става изключително бързо и не ви коства абсолютно никакъв проблем. Ако пък държите, можете да си вземете директно шпакла с фабрично заоблени ъгли, като тази Level 5, например. Феноменално бижу за майстори. Така че, това е другата грешка. Използването на остра шпакла. Следващата, десета грешка, която много хора допускат, е, че те искат да направят едновременно и двете страни на ъгъла. Примерно, какво ще рече това? Когато сме сложили лентата, тя е изсъхнала и след това искаме да я зашпакуваме, нанасиме си материала от едната страна и след това искаме да си нанесем материала и от другата страна в същия момент. И това, което се получава е, че нанасяйки материала едновременно от двете страни, аз оправям едната страна на ъгъла, но същевременно шанса да разваля другата страна е много голям. Така че, хората без опит е добре да правят това нещо. Първо един ъгъл да го направят целия, да направят един ъгъл целия, от едната страна само един ъгъл и когато изсъхне, тогава да направят другия ъгъл, за да може той да изсъхне. Обикновено това става на другия ден. Така че правете ъглите един по един. Не ги правете заедно от двете страни. Направете ги самостоятелно, за да сте сигурни, че ще стане добре работата. Правяки двата ъгъла, ще развалите единия със сигурност. Това е само за хората с повече опит. Така, следващата 11-та грешка.
Ако имаме гипсокартон и турбозол или друга мазилка, то ако вие не грундирате мазилката, турбозола с дълбоко проникващ грунт, като този, който можем да ви предложим на mana.bg, изключително добър концентриран грунт. Ако не грундирате вашия турбозол или вашата мазилка, вашата стара гипсова шпаковка, то това, което ще се получи, е, че задължително ще ви се пресъхне материал. Материал, който на турбозола, ще пресъхне. Защо се получава това нещо? Защото старата гипсова шпаковка, която има граничеща с гипсокартона, има свойството да изсмуква изключително бързо влагата от новата шпаковка. И ако вие не сте нанесли грунт предварително на тази мазилка или тази гипсова стена, то тя ще ви дръпне супер бързо влагата от вашата шпаковка и риска от отлепяне на лентата и недобро залепяне е много голям. Или от прекалено дебело нанесена лента също е много голям. Така че, приятели, ако имате гипсокартон с граничеща стена, турбозол, гипсова шпаковка или някаква друга мазилка, то бъдете сигурни, че поне ни 10 см ще грундирате от турбозола, за да си гарантирате, че грундирайки, след като изсъхне, вие ще имате по-дълго отворено време и самия грунт удължава вашето време на шпаковката да бъде свежа и да може да залепи вашата лента. В противен случай, ако не грундирате, влагата се смуква веднага от долната основа, от гипсовата шпаковка и ви пресъхва вашето материалче, с което слагате лентата. Грунда запечатва този процес и удължава вашето отворено време. Така, следващата, 12-та грешка, която много хора правят. Ако е монтиран гипсокартона и по някаква причина е станало нещо, трябвало е да се кърти в това помещение, да се шлайфа нещо, се е дигало голямо количество прахоляк, то хората не обезпрашават предварително. И въпреки, че не е работено върху тази стена, не е къртено там върху нея, то прахоляка от помещението е полепнал по всички стени и също и по ъглите, където ние ще слагаме лента. Така че, задължително, ако е имало прашна работа, някакъв прашен, мръсен процес в вашата стая, където трябва да слагате ленти в помещението, то обезпрашете предварително. Минете с един влажен парцал да обезпрашите, да махнете прахоляка, за да си гарантирате, че шпаковката ще ви залепне по-здраво за ъглите и няма да ви се отлепи. В противен случай тя ще ви залепне много здраво, но ще залепне здраво за прахоляка, а не за гипсокартона и след това може да се отлепи много лесно. Затова имайте още едно нещо на ум. Следваща, 13-та грешка. Стигнахме и до 13-та грешка. 13-та грешка е отново от неправилен монтаж. И какво ще рече отново от неправилен монтаж? Това ще рече, че имаме фабрична фуга с нефабрична фуга. От едната страна сме започнали гипсокартона с фабричната фуга, а от другата страна сме започнали гипсокартона с нефабричната фуга. И това не е фрапантна грешка, не е фатална, няма да повлияе кой знае колко много. Обаче това, което ще се случи, е, че ще се затрудните по време на шпаковането на вашия ъгъл. Така че винаги бъдете сигурни, че където имате ъгли, или от двете страни трябва да имате фабрични фуги на гипсокартона, или трябва да имате изрязани гладки парчета, за да не се затруднявате после от шпаковане. Понеже това, което се случва, е, ако от едната страна е фабрична, а от другата страна е нефабрична, то от едната страна лента ще ни е по-хлътнала спрямо цялото ниво на стената и това ще доведе до после допълнително пълнене, което ще ни затрудни. Така че ви препоръчвам, понеже не може на всеки ъгъл в стаята ние да го направим с фабрични фуги, всъщност може, но това ни коства инвестицията в допълнителен инструмент, който може да намерите на mana.bg за правене на фабрични фуги, но ако няма да взимате такъв инструмент, то можете да си направите засека, засичането на всички ъгли с нефабрични фуги. Винаги започвайте с изрязани 5 см от цял лист гипсокартон. Това ви е необходимо да направите и предвиждане в началото, проектиране, така да се каже, на конструкцията, да я дръпнете не през 60 см, да ви е първия профил, а през 55, ако ги правите на
най-големия размер на 60 см. Ако си ги правите на по-късите размери, то ще си съобразите едни 5 см по-малко за напред в стената. Така че, приятели, това са 13-те най-чести грешки, които аз съм забелязал хората да правят. И понеже стигнахте до тук и изгледахте това видео до финала, ще ви дам и една бонус последна грешка, която много хора правят, а тя е много контролирана, т.е. може да се елиминира напълно. И тази грешка е липсата на качествени правилни инструменти. Както знаете, правилният инструмент е 70% от свършената работа и липсата на такъв инструмент ви гарантира по-голям шанс за грешка. Така че, неизползването на инструмент, на който можем да си слагаме повече материал, дали ще бъде табла, виждате колко много материал може да сложа тук, дали ще бъде вана, няма никакво значение. Всеки един такъв инструмент ни гарантира, че ние ще си спестиме много време от гребане на материал от кофата и сложики си материала на таблата или във ваната, ние ще можем да спестим това време и да не ни пресъхва шпакловката на стената. Така че, за слагане на ленти, табла или вана, това е задължителен инструмент и той ще ви помогне изключително много, без да се чудите. При шпакловката на ъглите, ако искаме да шпакуваме едновременно и двата ъгъла, то това, което трябва да направим е, че трябва да го направим с инструмент, който може едновременно да ни шпаклова тези две страни на ъгъла. И това са няколко инструмента. Единият е еластична мистрия, шпакла за вътрешни ъгли, ОКС, която е супер еластична и с нейна помощ можем да зашпакуваме и двете страни на ъгъла едновременно. Или пък, ако вече имаме повече ъгли за слагане и сме видяли, че сме се убедили от хилядите майстори в България вече, които използват банджо, то знаем, че със слагането на лента с банджо ние елиминираме абсолютно всички грешки по пресъхването и няма как лентата да ни се отлепи. Слагаме лентата с банджото за секунди, без значение кой модел. Дали ще вземем Делко Зундер, който от Делко е по-професионалния модел. Дали ще вземем по-любителския модел, Делко Тейпър, най-достъпното банджо, което е само 265 лева и може да слага ленти и във вътрешния гли, като му се смени апликатора отпред. Дали ще вземем супер банджото на Tape Pro, няма никакво значение. С всеки един от тези инструменти ние ще можем да слагаме по 100 линейни метра в час. А ако нямате възможност и не виждате смисъл да си купите тези инструменти, то можете да ги вземете под наем от mana.bg и да си улесните работата в пъти. Ще спестите дни в слагане на ленти и дни в поправки, ако нямате опит в слагането на ленти. Защото, когато слагате ленти без опит, то после рискът от отлепване е много голям на тези ленти. Балони да се получат отзад, да ви се отлепи лентата и това отлепене, приятели, може да не се случи по време на първата ръка, когато ви изсъхне шпаковката. Това отлепяне може да се случи при втора ръка шпаковка, при трета ръка шпаковка, при грунда преди боята или при боята първа ръка или при боята втора ръка. Всеки един от тези процеси е свързан с отделяне на влага и преминаване на влага от материала към основата, където ни е лентата и не се знае в кой момент може тази влага да причини отлепяне на нашата лента. Затова с тези инструменти вие си гарантирате веднъж завинаги, че това може да се случи и забравяте просто за отлепяне на ленти. Така че, слагайки лентата с банджо, минавайки след това с ролер за вътрешни ъгли, вие омачквате лентата и накрая, когато минете с ъгова шпакла, с пружини, флъшер или с мистрия за вътрешни ъгли, еластична или пък с някоя ъглова глава, която вече е за професионалистите, вие заглаждате едновременно и двете страни на ъгъла и не е необходимо да правите
първо едната страна и след това другата страна. Така вие правите едновременно и двете страни. И това са инструментите за свръхпродуктивни хора, които имат много гипс картон да правят и трябва да го направят супер бързо, защото няма време. Колко по-бързо се направи тази работа, толкова по-голяма надница ще имат те. Така че, надявам се, това видео да ви е било полезно, да ви е харесало, да сте научили нещо ново, да сте си припомнили нещо старо, да сте се подготвили психически, физически и ментално за слагането на ленти във вътрешни ъгли, как да ги направите правилно, така че да нямате проблеми с тях. И не ви напомням, споделете това видео с някой ваш приятел, колега, роднина, на който му предстои да слага ленти във вътрешни ъгли. Нека човека да се информира, да знае как да го направи правилно, така че да не си причинява грешките, които ние самите сме си причинявали. Сигурен съм, че си спомняте първите пъти, когато сте слагали хартиени ленти, каква мъка е било и колко е било трудно. Нека да им го спестиме на тези хора. Нека те да разберат за всички тези подробности, които ще им облегчат живота и ще им спестят дни в прекарване и оправяне на поправки, правене на поправки или пък монтажи на ленти. За какво да слагат на ден по 50-100 ленти, 50-100 метра ленти, като могат да ги сложат за един час с правилните инструменти. Така че, приятели, абонирайте се за YouTube канала ни, следвайте ни във Facebook страницата ни, където снимаме живи видеа, директно на живо и отговаряме на ваши въпроси, ако имате, както и в Instagram ни следвайте и в TikTok може да ни намерите също. И понеже снимаме на живо, имаме и няколко въпроса, така че нека да видим какво са ни написали колегите. Любчо казва, браво бе майсторе, благодаря ти Любчо. Антонио казва, Стоянчо, направо с ъгловата мистрия, шпатула, мажеш и вадиш от двете страни на ъгъла. Ето човек знае за какво става въпрос и е подготвен. Така че благодаря ти, Антонио, точно това е. Много говорим за хората, които нямат опит. Без значение дали ще искат и откъде, какво ще направят. Георги казва, е, големи майстори, станахте, бе. Шпалите, какво ли не. Сигурно шпак ли става въпрос, нямам идея. Андрей Андреев казва, откъде си шпаковчик Андрей? Благодаря ти за коментара. Между другото, поздравявам те за търпението да изгледаш това видео и да изгледаш нещо, което не ти харесва. Пожелавам ти да не си причиняваш повече това нещо и ако нещо не ти харесва, то съвсем спокойно можеш да смениш канала и да отидеш и да гледаш нещо друго, което ти е приятно, а не да си губиш от живота и да гледаш неща, които не са ти приятни. По проста причина, че живота минава прекалено кратък е, така че ти съветвам прави неща, които са ти приятни. Затова сменяй канала, отивай някъде другаде, не си задължен, никой не те кара да гледаш неща, които не ти харесват. Пламен казва, браво, благодаря ти Пламка, надявам се да е полезно. Стела Николова казва, а как се поправя такъв проблем с отлепена лента? Стела, това, което трябва да направиш е, когато лентата ти е отлепена, с макетен нож трябва да изрежеш отлепената част, да обезпрашиш и да сложиш отгоре лентата, така че да застъпиш старата лента, по начина, по който показах. Правиш го стъпка по стъпка с нещата, които ти показах и ще решиш проблемът си. Надявам се това да ви е било полезно. Благодаря на всички, които бяхте с мен и ме гледахте в тази прекрасна съботна вечер. Напомням ви, приятели, работете умно, а не трудно. Проучете предварително нещото, което трябва да ремонтирате, това, което трябва да правите, за да сте подготвени, информирани, да имате необходимата теоретична информация, защото когато се сблъскате с практиката, теорията почва леко да бледнее и практиката е много по-силна от теорията, но практика, примесена с теоретични знания, е безценно. Затова информирайте се предварително, за да може когато стигнете до практиката да приложите теорията и да се случат нещата най-правилно. Христо Начев казва, най-добре с Corner Finisher 2,5 инча. Corner Finisher, ъгловата глава, 2,5 инча, ето това представлява. Определено с това е най-добре, се заглажда, защото ъгълът става най-остър, но Христо Начев е професионалист, той се занимава само с това нещо и
е готов да инвестира и знае защо инвестира всъщност, просто защото тези инструменти му спестяват дни, не часове, а дни работа. Така че, шпаковане, слагане на хартиената лента с банджо, базука или какъвто и да е друг инструмент, след това минаване с ролер и с ъгова глава, вие правите нещата най-бързо и най-красиво. Работейки с ъгова глава, вие обирате и отстрани мустаците. С флъшера или с мистрията може отстрани да останат мустаци, които е необходимо после да оберете. Така че точно за това Христо споделя, че с този инструмент става най-бързо и най-лесно. Така, Димо казва, как се процедира, ако имаме обал ъгъл? Ако имаме обал ъгъл, Димо, тук в нашия ъгъл, това, което трябва да се направи, ако не ни харесва този обал ъгъл, съответно, ако не ни прави проблем, че имаме обал ъгъл, то си го оставяме така. И окото с времето свиква. Обаче, ако не ни харесва този обал ъгъл, това, което трябва да направим е, че трябва да го изшкурим този обал ъгъл. И как го изшкурваме? Сега тук нямам... Чакай да видя къде са ми тези шкурките. Две минутки, т.е. не две минутки, а няколко секунди. И ще покажа. Имаме инструменти за шкуране точно на такива облягли. Единият, ето това блокче, което е с трапецовиден ъгъл и може да шкури точно такива обли ъгли. Имаме и такива гъби шкурки, които са точно скосени по същия начин. Само, че гъбата шкурка е за еднократна употреба, докато това блокче, на което сме му правили видео ревю и може да се прегледа видео ревюто, то може да му се сменя шкурката, понеже работи с... Е, така се отваря, хоп, и се слага шкурка на линеен метър. И когато ви свърши шкурката, я сменяте и си слагате нова. Така че за по-дълга работа, ето това ще ви свърши по-хубава работа. Следващия въпрос е, ако е малка бабунката, която е отлепила, става с спринцовка с материал. Това нещо, това е тактика, Дани споделя. Тази тактика се използва при лепенето на тапетите. Когато лепим тапети и изпуснем някой балон, то след като изсъхне този балон, го оправяме по същия начин. С спринцовка, с игла, бучваме тапета и инжектираме вътре лепило за тапети, само че то е доста по-течно в сравнение с шпакловката, която имаме тук. Но най-вероятно той е пробвал, така че сигурно това става. Даниел Георгиев каза, ако е малко от лепката и имаме балонче, може да инжектираме материал или лепило с принцовка и игла. Точно това имахме предвид. Петър Петров казва, човека иска ъгъла да е обал. Ако иска ъгъла да е обал, то това е доста често срещано явление и е лесно постижимо. Въпросът е как да избягаме от облите ъгли и да ги направим възможно по-остри, така че да станат по-красиви. Специално на мен острите ъгли ми харесват много повече. Точно за това аз държа шпаклите ми да са остри, а да не са обли. И когато ми се заобли шпаклата, я лекувам с шкурка на стъкло. Правил съм видео и по тази тема как да поддържаме шпакловъчните инструменти. Можете да го изгледате, за да се запознаете в детайли с процеса. Димо казва, не, как да го получим равномерно? Вместо 90 градуса да бъде обал като вътрешната страна на цилиндър. Значи, прото е бил прав човек, а наистина точно това е искал да направи. Искал е ъгъла да стане обал. За да ти стане ъгъла обал, има такива специални вътрешни ъгли обли, които се слагат и те стават перфектно обли от всякъде, шпакловци от двете страни. А пък ако искаш да го направиш вече ти самия с шпаковка, ще ти трябва някакъв шаблон, някаква шпакла, която е изрязана остра, за да можеш да го направиш с нея. Антонио споделя, шпаклова се ъгъла с мистрия за зидане с варка и не съм сигурен точно това какво значи. Но той, Антонио, най-вероятно знае, има опит и предлага такъв инструмент, с който това нещо може да стане. Така че, приятели, надявам се това видео да ви е било полезно.
да сме обменили достатъчно опит и да сме подготвили хората с борбата, наречена слагане на вътрешния глин на ръка. Нещо, което е много трудно и в 21 век вече можем да си спестиме много главоболия просто с инструментите, които спомагат слагането, автоматизирано слагане на ленти. Петър Петров каза, мажеш във ъгъла шпаковка и я минаваш с тръба за парно. Ето, директен трик може с тръба за парно това нещо да стане. Така че, Димо, виждаш за какво става въпрос. Когато опита говори, всички критици мълчат. Така че, с този инструмент, тръба за парно или каквато и да е друга тръба, ти можеш да си направиш, ето, шаблон, най-лесният шаблон с тръба. Благодарим много на Петър Петров, който се включи. Това ще е много полезно. А Христо Начев споделя направо с тръба 110-ка, ще стане доста обо и доста голямо. То си имаше термин за точно за това нещо по пода, като се правеше вместо цокол. Сега в момента обаче ми е избягал от главата, как се казваше точният термин за този вид завършване на ъгъла. Приятели, за мен беше изключително удоволствие и чест да сме заедно тази вечер. Благодаря на всички, които гледахте. Вие сте специални хора, които искате да се развивате, така че ви поздравявам и ви приветствам за това, което правите. Не спирайте да го правите, търсете, учете и се самообразовайте постоянно, защото само така вие ще можете да растете непрекъснато. Напомням ви още веднъж, споделете това видео с някой, на който ще му е полезно. Спестете му часове и дни главоболия и мацане, шляпане и псуване на тия пусти ленти във вътрешните ъгли, които са ни мъчили супер много. И ни следите в YouTube, в Facebook, в Instagram и в TikTok, където продължаваме да споделяме полезна информация за вас, да ви учим на трикове, тънкости и да правим видеоревюта на инструменти, които пестят супер много време и в България хората не знаят за тяхното съществуване. По света майсторите ги ползват от 40 години примерно и то път бива да сме назад, ама колко път толкова сме назад, някакви 40 години ли ще ни спрат. Време е да ги настигнем и да им покажем какво се случва в България и българските майстори какво могат да направят. Така че тия 30-40 години, които малко сме изостанали, ще ги наваксаме много, много бързо. Затова работете умно, а не трудно. И очаквайте скоро следващото ни видео. Благодаря ви, че бяхме заедно. За мен е чест. Бъдете здрави, работете умно, а не трудно. Чао!